Сега ще ви покажем заедно с Слави един фичеринг по отношение на Xperia-та и той ми е подготвил една изненада. Нека видим за какво става дума. Да, сега ще направим с Дмитри едно комбо представене на Xperia Z3, с което ще ви покажем един ап на PlayStation, който се казва AR Studio. Този ап, за да го ползвате, трябва да имате PlayStation 4 камера. Remote Play-ът ще го покажем в някои следващите издания, тъй като, както се разбра днес, имаме някои технически тук затруднения с връзката, интернета и така нататък. Така, Xperia-та много я тествах през последните два дни. Наистина е интересно устройство и наистина мисля, че AR Studio-то е абсолютно най-подходящо за правене на ап, всъщност на едно къстъм студио в дома, който може да бъде използвано като стриминг стая, всъщност за всеки, който има камера и има желание да стримва сега. Демек, с Augmented Reality-то можем да си създадем каквото и да е студио на Next. Да, сега ще демонстрирам горе-долу какво се получава тук. Така, нека да стани Дмитрий тук, за да се вижда малко какво се случва. Значи това е PlayStation камерата долу под Sony телевизора, която виждате. В момента съм пуснал AR Studio апът. Тук на Xperia Z3 се вижда как изглеждат функциите на този ап, когато свършате телефонът към PlayStation-а. Сега ще задам функция Objects и ще пусна един панел в горния ляв ъгъл на екрана. Там ще видите Любо и Пенка Палиеви, които спечелиха една от нашите награди в Next TV. Те спечелиха едни слушалки. Сега да видим какво ще се появи в долния десен ъгъл. Я видим какво ще се появи в долния десен ъгъл сега. Това е Дидо и една от косплеерките Кора, която беше на гости тук при нас в Next TV. Горе в дясно. Горе в дясно ще видим нашия скъп звукооператор Радо, който се грижи за обработката на звука тук в предаването и в момента горе в апаратната. Сега ще отидем на специалните Broadcast Options, които са достъпни само когато използвате Share функцията на PlayStation-а и стримвате нещо в интернет. Да видим какво ще се появи в ляво. Честита Коледа от Next TV! Аплодисменти! Тук виждаме на тази снимка Роро, Дидо и мисля, че е един от диджеите в някои от предишните издания на предаването. Сега ще затворя този ап и ще ви покажа нещо друго много интересно. Може да си слагате също така и специално видео, което да се прожектира в един такъв специален панел. В момента видеото, което виждате, е ревюто ми, което направих на Dust преди няколко предавания. Въобще по този начин, като си екипирате стаята, може да използвате след това камерата и да стримвате някаква видеоигра. Камерата хваща звука достатъчно добре. Въобще един супер интересен ап. Тук може да свалим някои от апликациите и робочетата веднага ще я фан. Въобще е супер интересно. Това може да се ползва с Xperia Z3 и всяко друго смарт устройство. В някои следващи издания на предаването ще ви демонстрираме как работи това с престижиото тук в студиото и, разбира се, Remote Play-а. Дмитри, сега към теб. Ами да, това е което... Къде съм аз? Добре, това е което сме ви подготвили за сега. Следващия път ще правим снежни човеци и ще замеряме Xperia-та с снежни топки, разбира се. Какво друго да правим? Аз отивам да карам ски и кънки, а вие също се забавляйте. Приятни празници, весело посрещане на новата година. Ще се видим през 2015.